Официално вече. Добре дошли. Радваме се да видим на това наше събитие, посветено на 100 години от избухването на Септемврийското въстание. Разбира се, това не е единствената тема, която ще бъде засегната днес. Използваме тези исторически събития като отправна точка, за да видим как те влияят на нашето съвремие, да видим какви проблеми имаме днес и дали не бихме могли да търсим паралели между тези исторически събития, така драматични за българския народ от вече не толкова близкото минало и днешното съвремие. И това е причината и да озаглавим по този начин на нашата конференция пропастта между елита и народа. И точно в това поле на съждение, според нас, биха могли да бъдат търсени паралели между 20-те години на 20 век и сегашното положение. И бихме могли да видим какви уроци бихме могли да изведем от това, за да не повторим някои грешки, които са били правени, негативни тенденции, които са се случили в миналото. Така че тази историческа част е един от аспектите на днешното събитие. И второто, разбира се, е, че в времена на като нашето съвремие, тежки отново за нашия народ, ние се опитваме да търсим изход от тази ситуация и затова сме се обърнали към хора близки до нас, както ще видите в програмата на днешното мероприятие, които смятаме, че имат капацитета да допринесат към търсенето на изход в такава ситуация, в която има господство на реакционните сили в България и когато трудовия народ изпитва сериозни затруднения в преживяването и това е нещо, което засяга мнозинството от нашите сънародници. Ето за това днес ще говорим не само за минали събития, колкото за нещо настояще и за възможното по-добро бъдеще и по-добро развитие за нашия народ. Още веднъж искам да благодаря на нашите гости, лектори, които се съгласиха да участват в това мероприятие. За нас е чест и оценяваме това, че те са се съгласили да участват в нашето мероприятие. Както стана вече дума, събитието ползва за отправна точка 100 годишнината на избухването на Септемврийското въстание. Това е едно събитие, знаменателно в нашата история, с което българският народ може само да се гордее. Знаме, че това е първото антифашистско въстание въобще в Европа, в целия контекст на първата половина на 20 век, когато се води световна борба между реакционните фашистски сили и силите на революцията, на прогреса, на социалната промяна. Тъй, че в този европейски контекст Септемврийското въстание има много важна роля и от неговото избухване, от неговото развитие и от неговото поражение дори бихме могли да изведем изводи, които са актуални дори за днешната ситуация. Както знаете, въстанието е провокирано от фашистския преврат на 9 юни 23-та година, когато е свален на земеделският ръководител Александър Стамболийски, който по време на своето управление, едно от освен на социалните реформи, които извършва и теорията, съсловната теория за земеделската власт в аграрна страна като България, се опитва и да потърси сметка на виновниците за националните катастрофи, за пораженията от войните и за двете национални катастрофи. Този опит е прекъснат от преврата на 9 юни и в България установена фашистка диктатура. Независимо, че у нас има хора, които спорват този термин за тези исторически събития, характерно за българския фашизъм е, че той е диктатура от марионетен тип. Той е марионетка по подобие на ситуацията в Чили по времето на Аугусто Пиночет и в ситуацията в Украина след 2014 година. Характерно за такъв тип режим е, че националната купрадовска буржуазия се поставя в услуга на господстващите в световно отношение империалистически сили. Забележително, че този преврат на 9 юни също се извършва и с подкрепата на сили отвън. И то от държави, които доскоро България се намира в състояние на война по време на Първата световна война. И затова революционерите от това време са разобличавали още войната като явление,
като нещо негативно, т.е. като нещо, на което трябва да се противопостои. Няколко думи за движение 23 септември. То беше създадено в период на едно от най-яростните агресии на американския империализъм. Става въпрос за бомбардировките в 1999 година и в контекста на протестите против тези бомбардировки в България и против предоставянето на въздушно пространство от страна на нашата компрадорска буржуазия в този елит, и нейния елит за бомбардировка на нашата съседка Югославия. По време на тези протести група млади хора виждат връзка между случващите се тогава събития и събитията от сега вече 100 години, тогава малко по-малко, от събитието от 23-та година и борбата на българския народ против империалистическата агресия, против опита за налагане на световна хегемония от една сила, тогава Германия, сега в Съединените американски щати и техния елит. Тези младежи виждат необходимостта борба против капитализма и борба против империалистическата агресия и виждат замяната на капиталистическата система с социалистическа като единствено решение на ширещи се на справедливост, насилие и национално унижение. Това се случва в контекста на реставрацията на капитализма в България и на нейните вече очевидни резултати в края на 90-те години, свързани с приватизация, загуба на национален суверенитет, деиндустриализация, обедняване и социално разслоение. Тези процеси вече в края на 90-те години стават очевидни и довеждат България да влезе в сферата на влияние на световната хегемонистична сила в този период, което е свързано и с социалните последствия за трудовите хора в страната. Ден днешен, вече години след влизането на България в НАТО, в Европейския съюз, националният суверенитет на България се е превърнал в повече или по-малко в фикция. На място на българските въоръжени сили бяха поставени американски военни бази под претекст, че гарантират суверенитета на страната. По същество, те осигуряват една военна окупация на нашата държава и е признак, че страната се превръща в плацдарм за евентуални бъдещи агресии на Съединените щати и НАТО, по всяка вероятност на изток, срещу Руската федерация, вероятно и срещу други държави. Български военни участват в военни мисии в чужбина. Армията е сведена до много по-ниски нива на числен състав в сравнение с преди и се използват българските въоръжени сили за окупация на независими държави и за участие в агресии срещу други такива. От друга страна, членството в Европейския съюз гарантира, че българският народ, земята и ресурсите ще служат като човешки и суровинен придатък на същите тези империалистически сили. Т.е. чрез директиви от Брюксел се прокарват интересите на най-крупните монополистични корпорации в Западна Европа и в Съединените щати. Знаем какво се случва с златото, с телекомуникационните компании, с други природни ресурси, с супермаркетите, електроразпределителните предприятия. И на народа е наложена хищническа експлоатация, безработица и налагане без перспективност. И това налага, освен всичко друго, и високи нива на напускане на страната, най-вече от страна на моите хора. И ще стане вероятно да дума за ужасяваща демографска ситуация в България. Поставя се под въпрос въобще съществуването на нашата държава и на нашия народ. Участието в ЕС ни превърна в донорство на човешки, природен и икономически ресурс за крупните западни корпорации. И икономическият профил на страната се определя като страна с ниско ниво на развитие, деиндустриализиране, развиваща икономика основно в сферата на услугите. Структуроопределящите фактори са отдадени на чуждестранния капитал, както стана дума, който доминира в голяма част от финансово-банковия сектор. На българската буржуазия е определена посредствена и подчинена роля с ясна тенденция да оперира в част от сенчестия криминален сектор. Тази икономическа основа определя компрадорската същност на българския управленски елит. Разбира се, икономиката не става само в своята сфера. Всичко това води до и е съпроводен с културен и морална деградация в нашата страна.
Знаеме за пренаписването на учебници, за разрушаването на паметници. Реставрацията на капитализма довежда до реабилитация на фашизма, като палачите на българския народ от 20-те, 30-те и първата половина на 40-те години са представени като мъченици и жертви на комунизма. Под въпрос, освен това, се поставят и фундаментални неща за българския народ, като положителната роля на национално-освободителното движение и нейните дейци и освобождението на България от турско робство като цяло. Това се поставя под въпрос от идеолозите на днешния политически елит. Така наречения цивилизационен избор за днешната система е път към нова национална катастрофа. България е въвлечена в империалистическите агресии по света и нашата страна е износител на оръжие за най-реакционни режими по света. Сега за Украина, преди се изнасяше оръжие, не беше тайна за Ислямска държава и за други реакционни режими. България подпомага по този начин на съществуването на такива системи. Последователно нашата организация участва и в някои случаи организира протестни движения против агресиите в Ирак, Либия, Сирия, Палестина, Венецуела и Донбас и в подкрепа на работнически движения в България и по света. Основен фокус на организацията е изучаването и отстояването на марксизма, съвременните условия, разобличаване на лъжите и пропагандата против социалистическия период и разпространяването на идеята, че един различен свят е възможен. Не стоят без участие обаче и противниците на социализма, защитниците на сегашната система и противници на нашето движение. Срещу членове на организацията през годините са извършени редица полицейски репресии, нападения от страна на фашистски групи, свързани с тежки физически наранявания, носещи дори риск за живота. Редица публични изяви на движението са съпътствани с опити за провокации и репресии. Слава Богу, за сега на днешното събитие не се забелязва такива. За нас единствен изход за предотвратяване на нова национална катастрофа е България да спре да бъде сателит на най-агресивната империалистическа държава, която се бори за световна хегемония. Тъй като въоръжен конфликт в световен мащаб при капитализма е закономерен, изборът пред България и пред човечеството е само един или социализъм и мир, или война, последвана катастрофа и която води до обществени и икономически преобразования, неизбежно. И смятаме, че наш дълг е да се борим за едно по-добро бъдеще на нашия народ и по света.